Скъпи приятели, скъпи господин председател, скъпи гости, за мен е изключително удоволствие днес, заставайки пред вас, в продължение на година и половина да направим три подобни събития. Винаги в началото на предизборната кампания за български парламент 2013, за Европейски парламент април 2014 и сега, когато сме тук в тази препълнена зала, да се подготвяме за предстоящата кампания за извънредните парламентарни избори 2014 на 5 октомври. Първо искам да извиня всички кметове, общински съветници, които не успяха да дойдат поради обичайни причини, заради бедстващите райони, които имаме днес в страната, защото те трябва да бъдат там за това, което са избрани, да бъдат сред хората, да изпълняват своя морален и професионален ангажимент. И те го правят успешно. Нека днес да изкажем нашата съпричастност към тези, които загубиха своите близки в тези бедствия. Но точно за това днес ние трябва да казваме и за това, което предстои да се случи в България. Скъпи приятели, партия ГЕРБ от последният си национален форум от февруари тази година, ние вече имаме увеличени членове в партията и те вече са 84 000 членове на политическа партия ГЕРБ. От тях над 12 000 са младежи и девойки, които работят усилено за популяризирането на ГЕРБ и заедно да променим България към единствения възможен път. Това е европейският път на България. Както във всяка една кампания, която сме правили досега, ние залагаме отново на позитивния тон, на конструктивния диалог и се надяваме, че след толкова пъти, участвайки в кампании, ще може действително да има смислен политически дебат на политически идеи, на платформи, на управленски програми, реализиране на секторни политики. И мога да ви кажа, че политическа партия ГЕРБ е единствената към настоящия момент, която официално е представила акцентите от своята управленска програма. Политическа партия ГЕРБ залага на реформи, които да бъдат реализирани заедно с всички български граждани и да можем да наваксаме това, което пропуснахме за последните година и два месеца. Защото, скъпи приятели, това, което беше целта на нашите политически опоненти от 7 април, когато тук бяхме в тази зала 2013 година, те не залагаха на предизборна кампания с позитивни послания. Те залагаха само и единствено това, как да унищожат ГЕРБ, как да дискредитират лидера на партия ГЕРБ и всички тези кметове, които представляват партия ГЕРБ и са местните лидери в съответните областни райони. Защото те искаха с костен брод и последващите действия ГЕРБ да няма шанс да управлява. Но това, което трябва да знаем, е, че ГЕРБ има своя потенциал. ГЕРБ има своята сила и ГЕРБ е най-голямата политическа партия в последните 8 години. Партия ГЕРБ е печелила местни избори, партия ГЕРБ е печелила европейски избори, президентски и парламентарни. Партия ГЕРБ има лидер, има председател на партията, който може да води целият този отбор, наречен националният отбор на България, който може да бъде чут в Европа от всички тези признания, от всички тези срещи на най-високо политическо ниво. И когато има такъв лидер в център дясно,
Аз не знам защо пилеем негативна енергия, а не можем да обединим тази енергия за разумния вод, за този вод, който трябва да бъде на 5 октомври, който трябва действително да покаже за първи път в 25-годишният преход една партия, един министър-председател, който ще повтори управленски мандат, за да може да продължи това, което започнахме 2009-2013. Партия ГЕРБ извлече своите поуки и разбира се, ние сме направили анализ на всички наши грешки. Много е важно, когато си силен, да можеш да признаеш и грешките си. Но много е важно да градиш доверие сред българските избиратели и да запазиш това доверие, когато си в опозиция и да можеш на 25 май 2014 година да победиш основния си опонент БСП и лидера на ПЕС с над 11%. Скъпи приятели, този успех е успех благодарение на всички вас. Този успех е благодарение на всички демократично мислищи български граждани, които искат едно. България да върви по европейския път, да наваксаме загубеното време, да върнем посоката към евроатлантическите ценности, да спечелим доверието за връщането на европейските фондове, защото всички общини в България, всички жители в тези общини се нуждаят от европейската солидарност, а тя може да бъде факт само и единствено с управлението на ГЕРБ, защото видяхме, че в управлението на БСП безпринципни коалиции има спиране на фондове и отклоняване от правилната посока. Аз искам да благодаря на Едвин Сугарев. Искам да благодаря на Георги Марков, на представителите от РЗС, на Яни Янев, на българските земеделци, които са тук, на тези, които по времето на комунизма бяха мачкани, бяха репресирани. Това са от Съюза на репресираните от комунизма. И смятам, че това е признание, това е идентичност. Къде се намира ГЕРБ и от кого получава подкрепа? Ние искаме да променим управлението, да заменим задкулисието с прозрачност. Искаме да има стабилна България. А стабилна България минава, когато има стабилни институции. Когато има стабилност и сигурност днес и в бъдеще, когато всички заедно можем да обединим тези усилия. Искам да благодаря на всички вас за това, което направихме на европейските избори. Защото тук е нашият национален отбор, който ни представлява в Европа. Тук са Томислав, Мария, Андрей, Владо, Ева, Емил. Достойни евродепутати, които допринесоха за това Жан-Клод Юнкер да бъде избран за председател на Европейската комисия. Всички ние видяхме в неговите очи респекта от тази пълна зала. И това, което мога да ви кажа, че всички ние, когато влизаме тук, когато правим ежедневните срещи с всички структури в България, имаме огромен респект към всички вас. Благодарим ви за тази подкрепа. Партия ГЕРБ залага, разбира се, и на най-новите иновации в една предизборна кампания. Партия ГЕРБ ще заложи на интерактивни информационни материали, които са част от цялостната стратегия за бъдещо електронно управление на България, а това минава, когато ползваш капацитета и ресурса на младите хора, които могат да въведат тези иновации и тези нови технологии. Благодаря на целия екип, който работеше в Националния предизборен щаб, за да можем да реализираме тази стратегия, да можем да покажем, че действително партия ГЕРБ е партия на знаещите и можещите. Партия ГЕРБ има своята представителност и своите успехи във всички населени места, без изключение. На всички възрастови граници
за да може действително да покажем, че имаме и млади, имаме и средна възраст, имаме и мъдри хора, които могат да дават съвети от техният богат житейски опит. Но партия ГЕРБ залага на всички, които могат да дадат добавена стойност към просперитета на една европейска държава, член на Европейския съюз. Днес в 9 часа, съответстващо с номер 9 в нашата избирателна бюлетина, имаме нова визия на нашия сайт gerb.bg. Молбата ми към всеки един от вас е: нека да бъдем активни, защото сайта за първи път дава възможност всеки един от вас, който пожелае, да получава всичко това, което правим всеки ден от политическа партия ГЕРБ. Това е обратната връзка, това е отчета към вас и това е нашата цел по начина, по който ще развиваме този сайт. Днес повече от всякога ние се нуждаем от висока избирателна активност. Тази избирателна активност може да дойде, когато всеки един от нас даде всичко от себе си. Затова ние направихме и гражданска инициатива, която да бъде насочена към всички български граждани, без изключение кой към каква партия има принадлежност. Затова ние призоваваме всички политически партии, без изключение, ако те действително залагат на най-ценното в демокрацията, високата избирателна активност, да бъде тази, която да даде реалната представителност в един бъдещ парламент. Затова тази инициатива трябва да бъде подкрепена от всички, надявам се, че от всички тук присъстващи и тези, които ще разберат за нея. Инициативата се нарича «Гласувай, спаси България!» Защото когато гласуваме, ние спасяваме родината си, спасяваме България, а това става с силен център нападател Бойко Борисов, номер 9 бюлетината. Победа! Нека всеки да дигне своите плакати, които има пред себе си, да каже победа! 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 Председателят на България след 5 октомври! Бойко! Бойко! Купуването и продаването на гласове е престъпление. –